И здравейте, здравейте на всички в епизод 3, в който ще правим доста стабилна работа в House Flipper 2. Та, искам да ви кажа плана и той събираме 100 000 и се надяваме, че сме отключили къщите и започваме да използваме нашите умения и да флипнем първата ни къща. Така, нека да видим, отключили сме нещо ново всъщност. Отключили сме вакуума, така че когато стане време да го използваме, ще ви покажа. До тогава ще чистя на заден фон, поради факт, че положението е доста тежко. Така че, нека да се захващам, ще ви показвам, защото сега ще направим почти 4 мисии. Само за да напреднем малко, защото много изоставаме и да правя по една мисия, е много лошо. Така че, сега ще ви покажам какво сме правили. Така, ето го положението, в което може да използваме вакуума, който иска може да паузне и да прочете. Аз продавам този туториал и сега ви покажам как се използва. Това беше за да взимате стъкла и хлебарки в миналата игра, сега е за да взимате листа главно. Между другото ще почистваме кафе от бая време изоставено. Така че ще ви покажа как се развиват нещата вътре. Аз направо влизам, защото тук положението е пократително. След като се изчистих прозорците, забелязах, че ние всъщност това няма да го пипаме, ние само го изчистваме и го оставяме на следващия човек да се огласи, което принципно е яко. Тук махаме само тези работи и само да се включи, че все още не са ни дали да купуваме неща. Чайте само така да ви направя лек апдейт, ето така се получава. Тук се навсякъде е чисто и да видим на къде имаме още работа, защото пише ми, че още имам. И сега, така, я гледайте тук какво си имаме. Имаме си някакво помещение, където определено хората бая не са влизали. Предлагам и тук да се захващаме, защото еднакво тигава работа си. Предлагам първо да разчистим всичките тия неща. Тук гледам, който е играл грани, легло на Слендрина, даже е тук. Тъй, че тук със сигурност някой много тигав е живял. Тия чаш нямаш да ги видят, ако не бяха паднали пред очите ми. Ето и цялото неща трябва да го търкам. Искам да видя дали правилно съм видял предишния епизод, като го гледах. На пърковете, на това изчистването имаме спрей, което на практика значи, че да, трябва да взема спрея. Така че следващия ни апгрейд ще е с спрея. И като цяло аз сега да търкам много стабилно, така че и сега ще ви покажа как изглежда тая маза, като съм я изтъркал, защото предполагам, че блеснат тия тухли. Така, ето я мазата, цялата почистена, аз лично съм горд с това. И сме готови. Тук между другото буклук няма или има някаква супер дребна хартийка, защото EVQ тук няма нищо, така че не съм виновен в случая. Нека видим какво заплащане ще получим. 4455. Не е зле, но не е и добре. Сигурен съм, че може много по-добре, така че нека да видим. Така, забелязваме, че всъщност отключихме долу плажната зона, така че нека да видим какво имаме в плажната зона и дали тази мисия ни отключва нещо ново. И вече със сигурност имам гарантирано заглавие. Да, имаме едит на осветление, ако не се лъжа. И имаме да боядисваме, така че първо това тук да го разчистим и ще видим как се боядисва. Това може и да се включа с нещо по-интересничко. Така, разчистих. И сега нека да отворим тази кутия, поради факта, че не съм показвал как ги отварям. Ние имаме да сложим само табелката. Така. И тук имаме да купуваме. Добре, значи сега имаме масички. И предлагам едната да е така. Другата да е ето тук. И другата да е така. Сега имаме по 2 стола на маса. И те ще са ето така.
Няма да ги навирам право в масата, защото изглежда леко грозно. Гледам, че така е перфектно и имаме къщичка за децата, която ще е подпряна на стената с гледка към моренцето. Ще купим ето това и то предлагам да стои така супер близо до това. И като цяло тук сме готови. Нека видим тук горе. Трябва да сложим още две маси. И аз предлагам едната масичка да е отгоре. Не кой, двете маси ще са отгоре. Обаче тук нали мястото е адски важно и смятам тук столовете да са една идея по-навътре. Просто нали пестим място, това е балкон. Обаче ако питате мен, този стол малко го набудах прекалено много. Пак е леко пренабутан. Добре, сега е една идея по-добра. Нека видим какво ни чака вътре. Damn. Интересна истината, не знам тук кое трябва да се води за буклук. Затова нека се захванем с продаването и да видим. Имаме пая работа за продаване. Всичките стари работи винаги са за продаване и всички рибни неща, както видяхме. Така, сега имаме да почистим. Така че нека да почистим след себе си. То всъщност не е много след себе си, ама дайте те да го кажем. Много се надявам скоро да може да си апгрейднем скила и да може да ги чистим тези работи по-лесно, защото положението е много тежко. Тук не знам кой е драпал толкова много с тези обувки, ама да ги биш и чистил малко, братле. Дайте сега пак да ви покажа как бачка вакуума, защото това е много яко и отстрани ви изписва колко от колко ви остава. Та сега тук имаме някакви кашончета, които за сега ще стоят тук. Защото съм почти сигурен. Тук има книга. Тая книга ще я оставим. Ей така. Съм почти сигурен, че имаш неща да се купуват, да, правилно съм видял. Значи имаме диван, маса и две малки маси. Чакайте малко сега. Добре, значи имам идея. Дивана. О, не. Дивана трябва да е тук. Ето я масичката. И ето тук ще има едно такова столче. Сега, до масичките. Стойте малко сега. Тая маса ми попречи да си направя първата идея, но няма да ми попречи да си направя втората. Тя отива ето тук. Смятам, че тая маса и там също е добре. И сега ето тук ще има една масичка и ето тук ще има още една. И нали, те когато решат, ще могат да сложат още столчетата, нали, това ще е за отвътре, сигурно семейства ще идват. И нали, ще могат да слагат още около тези. Смятам, че така е добре. И тези работи ей така отдолу, че нещо много ме дразнят. Тук имаме нещо да отваряме, така че нека да видим. Все пак няма да ви скипвам целият процес. Имаме кафе машина. Надано кафето да е вкусно и нека да си оставим кафенцата наблизо. Все пак да се вижда, че правим нещо. И сега имаме чаши. Това кушон не ми вижда да спада, така че дано няма и с турмозите да слагам чаши, братле. Това ще е най-новия ми турмоз някога. Забелявам, че те са различен вид, който е яко. И тук даже виждам, че има някакви водки яло. Тук имаме някакъв туториал, така че нека да го погледнем и него, само да проведем всички тези панели. Така с това сме готови. Нека да погледнем какво пише в този туториал. О, тук имаме да... О, знаете си какво? Сега искам да изчистим и ще ви покажа нещо. Знаете какво? Сега ще направим магическото штракване. Раз, два, три. Опа, това беше много работа, ако трябва да питате мене. Така трябва да го боядисваме в някакъв розов цвят. Вайбва ми на бебешко розово. И да предполагам, че като цъкнем така, има някакъв маркер.
Гледах от туториал, нали не от туториала, от това за когато играта излизаше, че ще има да си маркираме, затова съм леко запознат. Малко ми е странен ъгъла, но успявам да местя мишката. Не бих казал, че е по-добре от предишното, поради факта, че имам много на къде да се подобрява, но със сигурност си е някакъв плюс. Малко трудно се дава настрани, ако трябва да бъда честен. Влагам изцяло силата си, за да изместа това и малко това с прещракванията, според мен трябва да се оправи, защото е малко тегаво. Ако е някой по-малък, няма да схване идеята, както аз не схващам сега. И смятам сега да го обладисваме на... Добре, тук ще си премахнах ориентировъчното. Да го обладисваме на черти, защото да го обладисваме на чертички става най-приятно за очите. И може да го обладисваме както в предишната игра, но аз предполагам, че е по-интересно за очите да се обърне настрани. Между чак сега сме го направили на 1%, така че само си представете колко много има от тази къща и колко много ще има в третата и може би в четвъртата, която ако не е нещо много наистина, много ново, изобщо няма да пипам, нали, като цяло в епизода, просто ще вземем парите. Нека да продадем боята и да отворим тук, където нямаме нищо. Тук нямаме нищо. Добре, на къде може да имаме нещо? Тук има стълбище, нека да проверим. Добре, тук имаме да купуваме неща. Не, няма, да, пак има. Ами добре, предлагам да си почистим малко зад кадър, защото няма как целият епизод е такъв. Само да ви покажа нещо. Един път вземете ли го това, второто нещо, което взимате и това имате спрейче. Сега виждате ли го е толкова? Пръскате го и мигновически изчезва. Нали, пак трябва да го търкате, ама изчезва. И тук кое трябва да се продава? Това не се продава. Окей, ще го правим. Да, ето как изглежда след като го пипнахме малко и тук като цяло нямахме почти нищо. Така че нека видим какво ще ни платят. Окей, наистина тук имаме малко по-солидно заплащане и нека видим каква работа ни се очертава като трета за епизод, защото почнахме да правим много резки пари. Окей, това няма сега да го правим. Нека да видим какво имаме тук. Нека да ги преместим тук. Не съм сигурен защо ги местя, но ги местя. Не съм се загледал. И нека да направим... Да направим ли тая къщичка? Какво имаме в града? Имаме... Не, знаете какво? Дай да пробваме тая в града. После ще видим тая къщичка в оренцето за последно. Значи предлагам тук това нещо да не го покажам, защото според мен това цялото е как оправям тези работи отвънка. Така че да, нека да направим магическото щракване след тези трите работи. Под предвид. Сега, включвам се да задам един лек съвет, това когато ги чистите работи, изведнъж нали спрете се така и може да видите къде сте го изтървали, цъкате Q. И като цяло с вас винаги цъкате Q, защото има един такъв момент в играта, в който търсите нещо, което просто играта не ви го е зачела до някъде. И стана малко тъпичко, защото наистина много усилия изисква да го откриете, ако питате мене. Както аз в момента не мога да открия нещо. И ето така се търси. Така цяло, това е жокерчето, което исках да ви дам. Та ето е магията. Ето как изглежда. Тук като цяло почти нищо не направихме, така че нека да влизаме. О, получаваме обаждане, нека да видим. Да, със сигурност тук има много неща за правене и ако не се лъжа, каза, че е на концерт, аз няма да слушам, просто ще отговарям с това, което виждам. Мога ви гарантирам, и това е тук имаме бая работа.
Брат, как успяваш да натъпчеш то диван или каквото и да е там? Ами направиха това, което разбрах. И се извинява, че ни да си чупим задника за малко пари. На кратко. Който не е схванал идеята. Не знам как успявате да направите толкова досадни стъпки, но наистина на тези пичове деца правили играта им се оттава да го правят. Ако ми кажеш къде съм изпуснал някаква мизерия, тези стълби ли ги броиш, не знам. Тия плакати ги гледам, че са втат. Изобщо няма да писам какво се случва тук. Тук всичко са да. Дистанционното е и аз. Отключихме пърк. Който е. И това е много яко. Тъй, че него ще си го сложим. Да, аз тук смятам, че той няма да е забавно да се гледа. Бой само стойте и гледайте какво стана тук. Значи тук си имаме много уютен хол. Тук си имаме кухнята. Даже тук съм сложил малко чашки неравномерничко. Тук като влезем нагоре съм изчистил. Тук съм изчистил. Тук не съм подредил, но все пак съм изчистил. И като цяло смятам, че от тази къща ще дадем и стабилни пари. Ми не бяха стабилни, ако трябва да бъда честен. И не са много приемливи. Така, нека да зареди. Имаме 32 000, не много. Тук вече нямаме работа. А тук ни чака ето тази къща, която... Не знам. Та в интерес на истината смятам, че е по-интересно да направим малко плажни къщи и видеото да не става прекалено дълго, така че другия епизод очаквайте работа по плажните къщички. Сигурно ще стигнем горе-долу до целта ни към епизод 4, който всъщност е следващия. И може би епизод 5 или 6 ще правим първия ни флип на хаос. То е ясно, че аз съм нов за играта. Нещата се случват малко по-бавно първите епизоди, но като цяло почнах да се забързват нещата и аз се забързвам в чистенето, така че всичко е наред. И да ви напомня да се абонирате, отново да благодаря на всички, които са стигнали до края. Едва ли има такива. И като цяло чакайте другия епизод много скоро.